Емблематичният за град Кюстендил празник на плодородието тази година беше отбелязан по един различен и запомнящ се начин. Фотографът Владислав Чанев и художникът Евгений Серафимов съвместно с 25 читалища от общината реализираха един удивителен артистичен проект, посветен на есенното плодородие в Кюстендилско. Плодородие има. Плодородието около нас. Къщите ни преливат от ябълки и круши. Всички кюстендилци знаят, че това е така. Ние го видяхме и на терен. И всъщност наистина нямаше да се заговори за кюстендилското плодородие през този октомври, ако община Кюстендил не беше повярвала на идеята на Владо Чанев и на мене да направиме отговор на тази ситуация, да покажеме плодородието на терен. Не в обичайният през последните 14 години празник, в който се събират, идват хората от селата, от читалищата и правят своите изложения, а да отидеме обратно, да отидеме на терен. И всъщност 300 км навъртяхме, за да обиколиме 24 села, да снимаме 25 девойки, да ги снимаме сред плодовете. Може да се каже, че този проект е предизвикателство за вас? Изключително голямо предизвикателство беше, но и огромно удоволствие. Казах на Евгений, още когато вече графика беше готов, му казвам, че аз го виждам, проектът е реализиран и съм сигурен, че ще го направим на най-високо ниво, на което сме способни. Имаш ли нещо, което ви затрудни или изненада по време на работата на този проект? Не бих казал. Всичко беше страхотно удоволствие. Малко времето ни затрудняваше, тъй като снимаме навън, имаше моменти на валежи на дъжд, техниката е малко чувствителна към вода. Но всичко беше прекрасно. Имахме си предизвикателствата, но за нас, понеже беше удоволствие, просто не сме го чувствали като някаква тежест. Фотографският проект е вдъхновен от непреходните платна на Владимир Димитров Майстора. Така както ни е поставил този център Владимир Димитров Майстора, към който тази изложби, този проект е един поклон, защото наистина той ни е показал един център. Майстора казва в едно свое изречение: аз бях там при хората и плодовете и се опитах да се слея с тях, а не да ги гледам от високо. Независимо, че той е художник, завърши художествената академия. Това са обикновените хора на село. И всъщност с тая фотосесия се опитахме това да направим. Да сме там на място, да сме сред крушите и ябълките в дворовете на хората, сред гергините, които сега цъфтят. Момичета да са облечени с автентичните носии на техните прабаби, защото това се случваше, дрехи на по 150 години, се вадеха от раклите и се снимаха с цветя набрани от градината. Интересно да снимам всичко, което е красиво, което ми носи удоволствие, което предизвиква интерес в мен. Специално за портретните снимки на момичетата, свързани с плодородието, имаше голяма подготовка от моя страна, четена литература относно позиране, не е тайна. Това е нещо, което исках да доразвия у себе си и смятам да продължавам с нови и нови жанрове, макар че снимането на хора е страхотно удоволствие, когато видиш изражението им и те просто обикнат снимките си. Целият репортаж, посветен на празникът на плодородието, с интересни факти около артистичния проект на Евгений Серафимов и Владислав Чанев, може да гледате през месец октомври в предаването «Книгите, които ни свързват».